Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега ще разгледаме темата, която повдига Камен Янков, който изпраща едно видео от преди 10 години, на което ясно се вижда как автомобилите се влияят много по-малко от турбулентния поток на колите, които се намират пред тях, в сравнение с това, което се случва особено в началото на настоящия сезон. Вижда се, че колите в момента при отстояние от 10-15 метра до другия автомобил, който се намира пред тях, вече започва да губи доброто си сцепление. И въпроса на Камен Янков е на какво се дължи това видимо влияние на турбулентния поток върху тази годишните автомобили, при положение, че примерно височината на крилата почти еднаква, особено с това, което виждаме от периода Михаел Шумахер, Хуан Пабло Монтоя. Значи, тази година турбуленцията оказва много по-голямо влияние върху поведението на автомобилите, когато се намират един за друг, не толкова от това, че крилата са по-ниско разположени, което пък съвсем не е малък компонент в анализа на подобна турбуленция. Самите крила са по-големи и предното и задното крило е много по-голямо, отколкото преди година. Но най-голямото влияние върху турбулентния поток идва от много по-големите дифузиори. Дифузиорите са с 120% по-голям капацитет, отколкото само преди 12 месеца. Просто увеличаването на широчината на дифузиорите, на височината на дифузиорите, на започването на дифузиорите, които сега реално взимат въздух на 175 мм пред задната ос, осигурява много по-голямо количество въздух, което да се използва за притискане на автомобил и съответно да оказва по-голямо въздействие върху колата, която се движи зад тази, която е преследвана. Така че само от дифузиора можем да намерим разлика в аеродинамичните потоци, които идват зад автомобила. И като прибавим към това гумите, които са с 25% по-големи и влиянието, което те имат, тъй като това са въртящи субекти в въздушната среда и така нататък, е огромно. И веднага намираме причини за това колко по-трудно сега изглежда дори преследването на един автомобил, който се намира отпред. А вече новите правила и възможността да се спира много по-късно в завоя водят до онова, което видяхме в Мелбърн, а именно почти липса на всякакви възможности за изпреварвания. Тъй, че оттам идва тази видима разлика, която има и в поведението на колите. Колите от преди 10-15 години са с различни гуми, с различни нива на притискане, с куп елементи, които работят по един начин, който в момента не се използва. Спомням си как Джордан от 91-а година, Гари Андерсън, обясняваше, че имал нива на аеродинамично притискане, които бяха достигнати от модерни болиди от Формула 1 с много по-сериозни изисквания към аеродинамиката, по-малки крила, по-малки гуми и така нататък, и така нататък. Просто развитието е толкова бурно, че няма как автомобили от различни епохи да бъдат сравнявани. Но все пак интересен е въпроса и темата, защото действително всички хора виждат колко по-трудно е да се преследва един болид в модерната Формула 1. Благодаря за темата, ще бъдем отново заедно скоро.